Старт! Здравей всички! Днес ще играем на най-добрата игра в света. И може братчето ми сега да говори. Айде, да можеш да говориш. Кой е да? Извинявай всички, ама той... Кажи здрасти. Здрасти. Той толкова още не знае как да говори, ама тихо те са. Може да поговориш докато игра. Добре, значи, можете вие да ми се каже как може едно братче да бъде тук? Не тези, тук не може, тук не може да вижда телевизора. Значи, вие ако знаете, точно аз съм на 7,5 и братчето ми не е толкова голям, само е на 2,5 нещо там. И трябва да не говорите като лъжа за него, защото той е само още малък. Не знае толкова да говори. Не знае. Добре, Теди, добър ли си? Да. Добре. Като сме готови с клипчето всички, вижте. Имаме 3 степа. Как можете да спечелите тази игра? Значи, първото е степ. Трябва да внимавате да ударите някой, като да се опитате без снайпер. Е така, вижте. Трябва да сте с не close snipe. Като си на close snipe, тогава се юзаше така. Не. Значи, като си на range и видиш някой надалеч, юзвате го това. Значи, да не бие трудно. Значи, имам 3 степа, аз къде я знае толкова. И много ми е трудно. И третото, трябва да внимавате да сте лекички. Ако трябва първо да сте така да видите, ако някой е отгоре, ако някой е, трябва да го стрелнете него, не човек където долу, можете те да стрелнат. Значи, ако видиш някой за тебе, бърни се, защото ако видиш някой отпред тебе да умре, трябва да се бърнеш. Значи това са 3 типа и чао всички!